Учителя Вивамус. Медитация с ендокринната система. Пред вас се намира една равнина. Тя се разпростира, докъдето ви стига погледът. В равнината има 7 къщи с различни цветове. Вие ги гледате от едно по-високо място, така че с погледа си обхващате едновременно всичките 7 къщи. Ние ще номерираме всички 7 къщи. Когато, например, се концентрираме върху номер 6 или я стимулираме, номер 1 също бива стимулирана и реагира на това. Когато къща номер 3 се свърже с някоя друга, едновременно и някоя следваща къща бива стимулирана и връзките й в системата се подобряват. Разгледайте тази течаща връзка между 7-те къщи, тъй като тя представлява символично ендокринната система и нейната способност да прелива в системата и да предизвиква съответните реакции. Изпробвайте своята способност да управлявате тази цялостност. Когато ви стане по-ясно как функционира системата, се опитайте да правите малки промени и да разширите своето разбиране за това, как да се използват комуникационните връзки между 7-те фокусни точки. Вие бихте могли да следите и какво се случва в цялата околност. Когато разберете системата и се научите да използвате все по-ясно нейните сложни реакции, вие ще можете като творец да активирате тези 7 точки с цел да добиете разширена представа за неограниченост, както и осъзнаването как тази неограниченост реагира на вашите указания като творец.